Здравейте! Днес ще погледнем най-общо съвместимостта между зодиите, базирана на техния слънчев знак. Знаете, че има 4 елемента – огън, земя, въздух и вода и по 3 знака от всеки елемент. Това прави общо 12-те зодиакални знака. Всички те се разделят още на мъжко и женско начало, като мъжките знаци са огънят и въздуха, а женските – земята и водата. Разбира се, всеки човек, имайки 10 планети в личния си хороскоп, е комбинация от различни елементи, но все пак винаги има един или два, по-рядко три, които преобладават. Тогава казваме, че човекът е характерен за зодията си. И така, при взаимоотношенията хармонично си кореспондират мъжки с мъжки и съответно женски с женски знаци. Имайте предвид, че тук говорим само и единствено за слънчевия знак, а вече индивидуално в хороскопа на всеки може да се види всичко с по-голяма точност и конкретика. И така, зодия Овен си пасва с Лъв и Стрелец, а също и с Овен, въпреки че в този случай може да се сблъска със същите проблематики в характера, които самият той носи. Още хармонични за Овен са Близнаци и Водолей, а със Звезди се допълва, но може да има и разногласия за преодоляване. Зодия Телец. Добри партньорства с земните като него знаци, Телец, Дева и Козирог, а също и с Рак и Риби. С Скорпион може да се допълни много добре при съзнателно отношение. В противен случай са възможни противоречия. Зодия Близнаци. Подходящи са Близнаци, Везни и Водолей, както и Овен, Лъв и Стрелец, като при отношенията с Стрелец може да има както различия, така и допълване. Зодия Рак. Подходящи са Рак, Скорпион и Риби, а също така Телец, Дева и Козирог. При Рак Козирог има допълване, но е възможно и противопоставяне. За зодия Лъв, Овен, Лъв и Стрелец, а също така Близнаци, Везни и Водолей. С Водолея има допълване на противоположни качества, за което е необходимо нужното себепознание. Зодия Дева, Телец, Дева и Козирог са сполучливи, а освен това Рак, Скорпион и Риби, като с Рибите, въпреки различността, има потенциал за добри отношения. Зодия Везни, Близнаци, Везни и Водолей, както и Овен, с който е нужно обединяване на противоположностите. Още Лъв и Стрелец. Зодия Скорпион, Рак, Скорпион и Риби, както и Телец и Козирог са знаците, подходящи за партньорство. В някаква степен Дева. Зодия Стрелец. Овен, Лъв и Стрелец, а с Близнаци привличане и допълване, но и различност. Везни и Водолей също са подходящи. Зодия Козирог. Телец, Дева, с Рак има допълване и противопоставяне, различни интереси. Още подходящи са Скорпион и Риби. Козирог с Козирог е възможна комбинация. Зодия Водолей, Близнаци, Везни и Водолей, както и Овен и Стрелец, а с Лъв допълване на различното. И зодия Риби, Рак, Скорпион, Риби, Телец и Козирог. Също Дева, макар че са различни, те се балансират добре. Всичко това са общи положения. Планети като Луна, Венера и Марс, а и всички планети всъщност, както и Оста, Асцендент, Десцендент, играят голяма роля в партньорските отношения. Затова за повече конкретика е необходимо да видите как пасват личните хороскопи на вас и на партньора ви.